Здравейте, приятели! Правя това кратко видео, за да направим съпоставка между предишното управление на града в лицето на Иван Портних и сегашния кмет на града Богомир Коцев. Намираме се на пътя посока Златни пясъци в частта си между Траката и Свети Константин и Елена. Тази част беше изградена по времето на ГЕРБ и Иван Портних. Както виждате, налице са всички необходими съоръжения за удобство на пешеходци, майки с колички и велосипедисти. Имаме изграден тротуар, който се ползва като велоалея, имаме и бордюри. От срещната страна на пътя трябваше да се направи от сегашния кмет и неговия екип, но Богомир Коцев, както всяко нещо, и това при него е провал. Виждате, че липсват всякакви съоръжения, няма тротуари, няма бордюри, няма велоалеи, изобщо никакви удобства. Не знам на какво се надява кмета Коцев. Ако си мисли, че бордюрите ще изникнат от само себе си, така както тревата е изникнала навсякъде и не е окосена, въпреки че сме в активен сезон, това няма да се случи. И не може да се случи в следващите 10 години, защото не може да бъде пипано. Давам ви този пример, за да направим съпоставката между преди и сега. Защото много често, когато се правят такива съпоставки, се мери с двоен аршин. Това е от мен за сега, приятели. Благодаря ви за вниманието.